Привет на всички! Заснемам това видео, за да онагледя моите разкази за почистване на гилзи с стоманена медия или, както аз я наричам, иглички. Въпросните иглички представляват ето това. Малки метални цилиндърчета от неръждаема стомана. За целта в нашия полиращ апарат поставяме предварително калиброваните гилзи, на които са премахнати капсулите. Много важен елемент от процеса е почистването на капсулното гнездо, което после ще ви демонстрирам като резултат. Производителя на полиращия апарат казва да не се поставя повече от 5 кг тегло върху него. Затова аз процедирам последния начин. След като поставя игличките и гилзите в барабана, слагам ги върху кантар и следя за нарастването на теглото. Задължителен елемент е лимонената киселина, която добавя блясък. Тази мерителна лъжичка събира 5 грама лимонена киселина. Аз слагам някъде между половината и цялата. Напомням ви, че колкото повече лимонена киселина използвате, толкова повече ще ви се налага след това да плакнете гилзите, защото в последствие потъмняват. От опитен път съм установил, че за този барабан отиват 20 мл от течен перилен препарат, който пък се оказва изключително евтино, достъпно и ефикасно средство за нашата цел. След което доливаме с вода. Желателно е водата да бъде хладка, за да може перилният препарат все пак да свърши някаква работа. Трябва да се остави и място, в което съдържанието на барабана да може да циркулира при въртенето му. Както виждате, класирахме се при 4 кг и 700 г, което напълно удовлетворява изискванията на производителя. След това барабана се затваря по неговия си начин и преди да поставим върху машината, слагаме едно първоначално умесване на неговото съдържание. А сега ще ви покажа и самата машина. Ето я и въпросната машина. В корпуса има електромотор с редуктор, който посредством тия ролки да върти барабана. От тук се регулира скоростта на въртене. Аз съм установил, че позиция 2 за мен е най-добре. И на тези гилзи ще са нужни 20 минути въртене.